20-годишна жена с болест на Крон отива при личния си лекар поради новопоявила се кожна формация над горната устна. Формацията нараства в последните 2 години. Към момента болестта на Крон е в ремисия, след като са проведени в миналото 4 операции. Пациентът към момента не приема никакви медикаменти. Няма други заболявания и се чувства физически добре. Съобщава, че кожната формация обикновено е розова, но в редки случаи става по-червена. Проведена е биопсия, която показва грануломи, заобиколени от хроничен възпалителен инфилтрат от лимфоцити и плазматични клетки. Изследването за гъбички и микобактерии е отрицателно. Каква може да е причината за кожната формация? И какво може да се направи? Каква е диагнозата? Помислете и ако е нужно, натиснете бутона за пауза, защото следва верният отговор. За съжаление, това е рядка кожна изява при болестта на Крон, известна като метастатична болест на Крон. Кожните промени варират по форма и големина, като могат да се появят навсякъде по кожата, която няма пряк контакт с храносмилателната система. Няма връзка с активността на подлежащото чревно заболяване, т.е. кожните промени могат да се изявят и в момент на ремисия. Диагноза да се поставя чрез кожна биопсия. Често диагноза да се бърка с други кожни заболявания и лечението се забавя. Поради редкостта си няма общо приет научен консенсус за лечение. Може да се приложат локални или системни стероиди, биологични медикаменти или дори хирургично лечение. В показания случай пациентката желае медикаментозно лечение и то е започнато чрез локално приложение на крем Такролимус с значително подобрение след 6 месеца. Моля ви да дадете палец нагоре и да споделите с приятели. По този начин ще мога да създавам нови клипове с редки и трудни за поставяне пациентски диагнози. Моля ви да последвате страницата ми във Facebook, доктор Стефан Митев, ако досега не сте го направили. До нови срещи!